Днес честваме Трифон Зарезан. Това е официалния празник на всички винари и лозари, въобще на целия бранш, който е свързан с винопроизводство, с гроздепроизводство. Горди сме, че всяка година добавяме по един нов пазар. За изминалата година добавихме Корея, което за нас е голямо постижение. И не на последно място, миналата година спечелихме за втори пореден път да бъдем официален доставчик на Луфханза за бизнес класата с наше вино. На пролет ще пуснем и първата реколта бяло вино, което се надявам като качество да задоволи вашите високи така очаквания и с гордост да носи търговската марка Енира.